пауза за евентуални контестации и така нататък. По една минута за мислене и накрая 10 секунди за писане на отговора. Обикновено, така както гледате въпросите, отговорите са с една или две думи, така че няма да отнеме много време. Така, да не забравяме да кажем, че въпросите, които аз ще чета днес, са от Борислав Блажев. Дължим му това уважение. Въпроси някакви има. Или Геннадий? Аз ще минавам да обирам. И ще снявам едновременно. Да видим, ще се справим някак.